Народе, днес ще правим мазал. Здравей, народе! Сега, тук ще видите, че в това видео нещата не са подредени от началото до самия край, тъй като обектът беше много голям, физическото натоварване беше доста високо и малко материал е така разхвърлян. Въпреки всичко мисля, че се получи интересно. Тук ще видите, че има нови кадри. Това са хората, с които така често работиме. Дали ние на техен обект, дали взаимно на някой друг обект. Ние всички сме членове на Асоциацията на ролистите в България. Не знам дали сте запознати с това. Ще оставя един линк долу в описанието, за да го погледнете, който им е интерес. Там има списък с всички членове. Просто тук имаше много интересни моменти, в които се показваше така спортната злоба между колегите. Беше изключително приятно да работим с Илия и Иван. Това са двамата колеги. Те са много добри професионалисти. Просто се радваме, че имаме възможността да работим с такива хора. Така че ви пожелаваме едно приятно гледане. Харесвайте го, абонирайте се, който иска. Ще се радваме, подкрепете ни, ако мислите, че заслужаваме вашата подкрепя. И така, приятно гледане. Народе, днес ще правим мазало тук. Тополи има навсекъде. Така като върва. Някой отдолу ще ги бутаме, някой от вишка, някой от въже. Ще бъде забавно. Събрали сме се стабилна бригада, дробилки големи самоходни. Днес ще се мръзне. И какво са? Къде ще падне? Здравейте, според тебе... Ето това дърво говориме. Тази ложка ще падне тук. Това е моя кол. Той е с 2 метра. Ама според мен е там. По-напред от на Иван. Това е върха. Колега, какво правиш? Вместе си пръчка. Ма защо? Ние тук ще го даваме. Защото тук ще искам да отива тук. Ма чакай бе, ти не можеш да целиш там. В смисъл, трябва да е на една равнина. Това равнина искаш? В една линия. В една линия? Но за друго. Да. Ма кой ти каза ти работа? За да видим къде ще падне. Ще целите една посока. Аз ще отива тук. Да. Фана го шубе, осъзна, че няма... Абе, гледам горе. Я виж горе короните, бе. Аз свалим първо това. Иди е там купотнината. Ай ще ги свалим. Какво сме? Стигна до там. Не ми стигна, да. Не, и двамата сте назад. Един метър назад си назад. Аз казах, ето тук ще падне. Айде. Добре, Илия, сега какво правиме? Дай това го друго. Виж колко широка ивица тръгна да върви. Да, защото ще има наклона там, но аз никога не го такова. Тук като дойде и то вече тръгна се отлепва, усети? Да. И трябваше... Май, по принцип да, но пък не ми е това работата. Сега всичките тия клони трябва да ги думнеме.
Ето тук на чипа. Да го вържим, да го изтеглим или какво направим? Тече масове, тая без масло работи, бе. Това да не е штил. Абсолютно. Е, това от тия ментетата, където ти обяснявах. Китайските, бе. Да, Тайски е штил. да. Ама важно. Дойде момента на второто дърво, ето това. И аз тук правя един хикс, защото точно до тук трябва да бъде. Сега ще видим как ще бъде точно. Дървото сякаш има наклон насам, но ще подготвяме спинове за всеки случай. Виж, от първи път ще стане. Не стана. В принцип е добре така. Чисто е, да. Да. Добре, тук би го изчистил. Малко ще го изчистя, ама Да. като цяло. Не, там при тебе най-вече. Че тук са Или- добре. Видя ли хикса? Там съм сложил хикс. Не, се няма да отиде. Да, еми там. Ама ще до цяло дървото. Еми добре, то горе долу равнината ще се види. Бориков ме бойкотира, нарочно. Така и после, стана. Точно бе! Къде е върха? Ема дължината гледай. Каква дължина бе? Его е? Не, като дължина сме го оцелили този път. Аз го взех, как ще кажа. Обаче аз целих, аз казах в едва да росте цела. Ела застани сега тук, его е. Кой искаш? Ето, виж къде виж къде Това е ми. най-високия клон, считаме това за върха, сложи Виж. дървото. Виж къде ми е това на мене. Аз говоря за... Абе, братче, ти знаеш къде оцели? Къде съм сега? В космоса. Космоса, а ти? Там ти беше маркер, Абе, там ти брат, падна дървото. Това е защото ти ме почнаваме такова да ме въртиш наляво надесно. Служи го оттам, после насам. Аз само те върта тебе. Още едно дърво на земята, още едно дърво, което трябва да разкроиме и още едно дърво, което трябва да раздобиме. Тук белите части ще оставаме настрани. Имам си духалка вече, много въже. То не е за фалене, нали, скъсах си старото. Скъса го или го среза? Срезал го сега подробно. Какво значение има? Да. Ама него е, Люси каза, че ще имам вече взе къси. Между другото, да.
Всички овошки, които имате, само да кажа, всички овошки, дето имате, вече мога да ги режем. Имаме къси въжета. Над 2 метра с катериме с късто лъже. Да. До 4 метра. Сега обаче аз стана на земята. Братото и Иванката се качват нагоре по дърветата. Аз ще им съдействам отдолу. Само че първо ще ходя си наточа голямата машина. Че много е гадно така, като дойдеш на обектив, съзнаеш, че веригата всъщност ти е тъпа. Ще тръкнем набързо, те докато се качват нагоре. И после вече като почнат да имат нужда, ще им съдействам. Оп, идеално! Отпускай! Добре! Да видим сега дали няма да поломиме дръвчетата. Давай, режи! Ей, тук трябва да дойде. Браво е! Ванка, искаш по-голяма машина? Дойде и моя ред да се покатера. Кое е това дърво, което е до оградата. Започваме ли въже или не? Не! И за какво си игра? Еми, да питам. Абе, ости го, дай качи го, аре. Дай го качи. Добре, сега си го качил. Дозволно ли да вижте? Дозволно, е така директно пречита отгоре. Не знам студеничко. Май. 3 градуса надолу резко. Да бе, много се усети. Как се бех запотил по едно време даже. Яго, его. Я. Ух! За малко. Готов?
Режа! Дай! Вон! Готови? Хайде! Това ще е четвърта топола. Завързали сме горе и я тегнем с дробилката. Да видим как ще мине. Перфектно. Да. Ден втори, малко късно се включваме. Вече една топола повалихме. И две бяха започнати. Ето тази отдясно и тази отляво. До някъде ще бъдат скастрени и след това ще се бутат отдолу. Това. Ето ни го багажа, ще трябва да го подредим. Беше интересно накрая. На няколко пъти камиончето с мулча затъна, трябваше с дробилката да го дърпаме. И така, беше забавно. Да. Всяко начало има своя край. Само дето още не сме видели пари, ама. Малка подробност. Това не е важно. Има, в този обект има много кадри, които трябва да са озаглавени. Така не се прави.